Новият ми промокод за 10% отстъпка в OZON.BG е ROS19. Благодаря на всички, които го ползват, защото така помагате на канала да съществува. За мои тениски, сюшири, шапки и раници, линк в описанието. И така, какво става, хора? Аз съм Рос и добре дошли отново в FIFA 20 Volta Football. Както виждате, едно от нещата, които трябваше да променим през изминалия епизод, бяха екипите. Естествено, всички сме садя, защото всички сме славс. Нали така? Бучка, баска, оба... Добре, окей. Без кринч, без кринч. В този клип обещавам никакъв кринч. Хора, знаете, ако искате да продължавам с готините клипове, може да подкрепите мен и канала ми. Ако пазарувате от OZON.BG, с моят промокод ROS9, който ви даде 10% отстъпка, или пък в RDS.BG за лаптопи, телефони, компютърни части, компютри, код ROS за 3% отстъпка на абсолютно всичко. Така, от тук нататък аз съм с зелената тениска, защото съм капитан. Смисъл, няма го правим чак толкова официално всичко, защото това е уличен футбол в крайна сметка, а пък те ще са с адидаски, ей така, брат, смисъл, за кефа. Следващото нещо, което е много важно, което трябва да направим, е: първо, името ни реших да бъде Росурпаторс, като узурпатори на улицата, само че е малко по-неграмотно написано, но в крайна сметка на латиница пиша, така че няма никакъв проблем. Креста ми, т.е. емблемата ми, или не знам как да го кажа, е този заек, защото ме кеф. Има супер много неща, хора. Наистина, повярвайте ми, има супер много, сигурно 200-300, не знам, но гледайте какво става. Тука има супер много неща, горе-долу към 200 са, така че може да се избирате. И сега последното нещо, което трябва да изберем за този епизод, е къде да е нашето място. В смисъл, home pitch, select your pitch, you can... Добре, реално където ще си играем нещата, сега ще ги разгледаме. Първо започваме с паркинза, така, това е в Токио. Амстердам, окей, Рио де Жанейро, гад, тук направо. Хвара колко е цвета обаче, тук ще е много яко. Нью Йорк, хора, мисля Нью Йорк да е. Мисля да е Нью Йорк, защото това ме кефи. Баш до това. Океана. Или, мисля, че трябва да е океан, нали, те нямат море. Така, това е в Майами, точно до улицата. Лос Анджелес на плажа. Тук като в GTA 5, между другото, да. Мексико Сити, Лондон, Барселона, това ме кефи също като... Но нови кифи разнообразието. Кейптаун, а тук има изкуствена трева. Лагос, Берлин, Рим, което е също много готино. Това е складът и паркинг. Добре, отиваме, ето това ще. Надявам се да съгласите, просто ми изглежда супер готино с тези цветове. Нали, зеленичко, с синичко, супер ми изглежда. Така че това ще бъде мястото, където ще цъкаме домакинските си мачове. Това е отбора ми в момента, разбрах някои неща, подсъках там с финтовете и така нататък, обаче малко нещата са ми... нали, странни. Current location, parking lot, продължаваме, хора. Сега, знаете, хора, така, в момента може да участваме в Volta Tournament. Additional Volta Coins, добре. Добре. Знаете, хора, има проблем с авторските права, така че може на някои къс цени просто да не се занимаваме с... 4 срещу 4, добре. Да не се занимаваме с музиката и ще намалявам до дупка, така че не се сърдете. Първият ни матч е срещу J10. 1-2-1 схема, в момента сме... Аха, добре, момент само да видим. Знаете, че играем 4 на 4 ръш. Значи при 4 на 4 ръш, искам да ви кажа, ето това. Е, това е схемата ни с двама централни халфа, така се каже, или не знам какво да кажа, централни играчи, един нападател, но в момента имам само един централен. Той пича с 4 skill moves. Супер е, обаче отделих така доста време за финтовете, не е моето нещо, хора, не ми се... Затова сме русурпаторите, защото просто ще ги разбием и без финтове. Надявам се. Така, окей, добре, control Revy. Добре, Revy съм явно аз, Рос. Междуто ето, затова не снимам много късно, междуто през вечерта, защото няма достатъчно светлина на лицето ми. Добре, аре да почваме, хора. Аре да почваме. Давай, бейби! Русурпаторите, бейби! Така, J10 Challenge. Ето ги русурпаторите. Нали ще е нашето, а така, крещчето е, брат. Супер. И това са J10. Окей, бейби. Започваме. Ох, извинете, хора, трейнера пак е включен. Нямам представа, що постоянно се изключва. Така. Започваме. Тук можем да играем с... какво направя тук? Добре. Аз играя на Legendary. Чакай. Бум! Пробваме. Тая вратарката е 75 оверал и не, по принцип не е мое, по мое желание тук. А, тук имаме една и съща игра. Играчка, ще да кажа. Играчка, човек. О! О, вкарай!
Как бе? Как? Чакай. Добре. Малко ти е влизам. Ох, как се играе с топката, бе? С стената, не с топката. Вау. Щом не знам как се играе с топката, значи работа е много притеснителна. Оп. Бум! Добре, пропускаме тука. Играем на Legendary. Каквото стане, хора? Важното е да се забавляваме. Може да играем по 100 пъти един и същи матч, но... Не, максимум по 2 пъти ще играе един и същи матч. О, защото не искам да... Тива... Как не вкара? Ноуп! Стига, бе. А между другото, защо отборът ни не е с... знаете ли защо? Знаете ли? Нова дума, да. Така, хора, спокойно, всичко е под контрол. Бях твърде разсеян, просто защото Джейзино е тук и тая Милиан. Ай сега вкарай ти. Good effort. Чай сега, къде са моите играчи? Ей, тъкво ги направи. Ух, сит, добре. А така. Айде сега, почваме ги. Ето го, Total Football. Total немски футбол. Опа, ей, не успях да го завърша този финт. Ще отнеме време, хора, да свикта с финтовете. Много ме е трудно, честно казвам, защото просто не съм свикнал. Опа! Какво стана, мой? Ето го нашия човек. Какво стана? Браво, Роска. Ти си човека, Роска. Добре, окей. Един на два. Гад, сено съм спечелил световното, те се скепих, пък карах просто някакъв гол на някакъв сигурно супер слаб отбор. J10. Ей, Пиле, защо правиш нарушение? Стига, бе. Много интересно, къде баш гостива? Я дай атакинг. Знаеш ли какво да мисля за този матч? Така, ай хора, просто изчакаме. Оф, фрикен ми фрак. Добре. Ко стана, бе, брат? Добре, 2 на 3. Нека да не се... Така, кик-офф и такива работи мисля, че няма. Гледайте какво става. Искам да ви кажа само, вижте. Цак. Значи, финтове ли ми трябва? За какво са финтове, брат? Финтове ще ми правиш. Право ще изпукам, човек. Аз съм от немската школа. Нищо, че съм роден в България, никой не съм бил в Германия. Ко стана? Добре, окей. Чай сега, малко се средотиша, защото играем до 5. Играем до 5 този двубой. Браво, бе, Сид! Не! Добре, всичко е под контрол, хора. Майко! Роската! Поемай, бе, брат! Legendary! Слишиш ли си? Радвам се, че имаше доста така... гледания първият епизод, радвам се, но нещата да остана така! Сит! Внимавай! Сит ли си, не си си? Добре, това малко беше... Не малко, ами доста странно. Беше 4 на 4, мале, не! Хора, нещата стават много напек. Чени, 4 на 4. Обратно правих доста добър, обаче... Сега не трябва да се... излагам. Аре, земия, бе. А, така. Аре, бе! Не! Човече, как ти успях да я върна топката? Толкова ме яд. Добре. Първи матч официален. Загубихме, но спокойно, всичко е под контрол. Заради Джейзиньо, е. Никой не го искал в отбора ми. И сега какво правим? О, не, пак се почна. Йо, did you see that? Check the clip. А, това ли беше само? 9,8 рейтинг, ами как няма чак 3 гола. Хеттрик да прави Роската. Моя отбор ме дъни. Yes, стигнахме оверал. Моят отбор ме дъни, хора. Как да играя с тези слабаци? Аз карам тук по 3 гола, пък те. Така. Я да видим, recruit player не можем в този момент. Скрил 3, нека да отидем. И да видим нещо за техниката, защото скил муса ми е само 2. Което не е достатъчно, ми трябва повече. Добре, не мога да взем нищо. Нямаме нищо, така. Окей. Ще го приема, може би е за това, че сменихме...
Не знам аз. Добре, отиваме. Играем срещу J10 отново. Защо? Той път ще ги бия. Той път ще ги бия. В смисъл, това няма как да е на аматьор човек. Нали? Не, в смисъл, наистина няма как да е. Защото... Абсурд да ме бият аматьорите. Аре, почваме директно. Няма време за представяне. А, чакай, бе. То това не е моят отбор. А, удаха. Yes, бе. Бумбе! Добре, взявам се. Просто... Добре, хора. Окей, сега някой ще кажа, Турус, много се ли кажеш. Хора, не искам... Не искам клиповете ми да са някакво мъртвило, разбирате ли? А, разбирате ли го това? Добре, чакай, тук е малко се. Смисъл? Не ми се правят някакви скучни фил... филми, ще кажа. Клипове. Бе, чакай се. Не съм свикнал още. Опа! Ко беше това? Е много яко беше. Ехе, добре, това беше готино. Само заради ти ще включа гол в клипа и тебе ще вкарам. Не ми се ежи изобщо. Добре, J10. А, бе, пиле! А, добре, J10 успя. А, така! Ах, хората тук стават някакви шано работи. Някакви шано работи стават. Оп! А, пиле! Пиле, заради тебе преди малко се прецакахме. Абе, пиле, вкарай ме, пиле! Не. Аз ще ви... Между другото, понеже съм сертифициран преводач от английски, ще ви превеждам абсолютно всичко. Пиле, вкарай! Пиле! Добре, какво прави в отбора ми като... Пиле! Добре, дори не съм я вкарвал в отбора. Какво ми прави в отбора? Джейзино! Ай, стигни се малко и Джейзино. Сега заради тебе падаме. Бум! Тук е малко страдища ножица от почти никакво положение. Браво на Джейзино. Джейзинката цъка обаче. Хоп! Пиле, ари вкарай вече. Е, боже, хуче, беше тая да те остави. Сигурно... Къде отиваше? Пиле. Пилката уда обаче. Пилетино. Пилетино, брат, седих се за него между другото. Пиле. Боби Пили. Пилей. Аз ще викам пилето. Ето. Подай на Роската. Роската ще вкара. Да, знам, че тук аз прецаках работите. Аз, защото, нали, да е малко интересно, нали, не може винаги... Разбирате, аре, бе. А вие направо тук за... На кво ме направихте, бе? Ситке, аре, бе. Ситке! Аре, бе, ситке! Пиле! Значи, искам да ви кажа, искам сега под коментарите абсолютно всички да напишете Рос, ти си бог! Ска, не сга. Просто сте задължени, абсолютно всички. Всеки един от вас трябва да напише Рос, ти си бог. Сега ако ми вкарат гол, значи има кик-офф. И не е честно. Особено ако ми вкарат утре там. Пиле, страхотна си, пиле. Страхотно. Охо. Я дай на Роската. Да видиш Роската! Опа! Бъркай човек! Но на кефи, че не е автоматизиран удара. Добре, тук ще завършим равни. Чакай, не мога да говоря сега. Така. Това е по-трудно, отколкото си мислех. Е, не бе, как ще е лесно, бе. Няма лесно в този живот. Няма ли лесно, бе? Джейзини, бе, мадафак! О, хора, добре. Джейзинката много добре се открива. Той е сигурно супер висок оверал. Този това бия в момента. Добре, а може ли просто да вкарам гол сега? Може ли просто да вкарам гол и да не е второ по време? Има фаул тука, мерси. Джейзиньо. Страхотен си Джейзиньо. Тук пошах да бия. Добре, второ по време започва. Хора, мисля, че ще бием тука, надявам се, въпреки че ме обърнаха миналия матч. 4-3. Добре, айде да видим какво ще стане.
И аз мога ги подавам тия пасове, какво ми се правиш, бе? Оп, оп! Па, Пиле. Що ли шибна стената, бе, Пиле? Аре, аре, Пиле. С главичка, Пиле. Ако не е Джейзинио... Браво! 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 Ау! Йес, бе, брат! Първата ни победа, дами и господа! Първата ни победа! Между другото, реално това е първата ни победа. Победихме. Значи имаме две загуби и една победа. Супер. Най-сетне. Виждате, публиката е на крака. Опа. Разфокусира. Дами и господа, публиката е на крака след тази победа. Естествено, като нямат къде да се стоят курките хора. Само се мъчат с нас. 195. Адванс. Давай последния матч, рунд 3. Нямам представа дори за какво играем хора, ама просто го играем, защото обичаме игра. Четири гола вкарах. Да, не са 16 000 човека ми видяха в минали клип само от моя канал, така че... Look, for this next game, we gotta up our... See that? Six kills! Hey! Oh, Jay-Zero не е доволен. Right, clips can generate rep, but they're not gonna get us any closer to Worlds. Прав е Jay-Zero. Us, this team will. Let's go. Добре, кефим е Jay-Zero. Shoot the camera on me, yeah? I don't mind the attention. Yeah, maybe. Роската е много от... Може би трябваше да бием в един от тези три рунда. А не, пак ще играем. Даде смисъл третия рунд. Добре. Пак също Джей и Тен играем. 75 хемистри, 72 врал. Те са малко по-силни. Малко по-тегавиш са. Чай, нали играе на Легендари? Моля ти кажа, че е Легендари това. То пък някак да разбера. Не бе, Легендари, аз не съм го променял. Добре. Дайте да го изиграем и този матч, хора. Много готино. Много ме кеф. До момента супер много ме кеф. Някои хора говорят доста за волтата, че не е готина, ама според мен е доста готина, защото... Опа! Не е яка да сега! Бе, може би, това е нещо като мини турнир, в който... Просто си подсъквате и така хората, да се види кой е на какво ниво е. Е, сега, например, Jay-Zero! О, мале! Тук обаче е малко по-трудно, защото, както ви казах, не е автоматизиран удара да отиде точно във вратата на... Когато е срещу... Когато играем с Тили на Rush Football. Брат, не ми се... Аре, аз мога ли ги тези работи? А? Оп, оп! Добре, good effort. Бум! Аз се сгради шак да вкарам. Ей, иначе... Едно на нула. Защо играем само срещу Джей Тен? Малко да разбирам. И защо тяхната вратарка е същата като нашата? Добре, чаталка между другото. 20 снимки, тук ще обедне... Ани вече, аух! Не прескачай! Не прескачай топката! Целта беше да я удариш, Роска. Мислете, я са по-дегави обаче. Сега не знам колко беше оверала на минали, обаче... Ани бе! Jay-Zero! Е, това е гол! Извиняй, Роската се открива като професионалист. Байер Мюхен, моля ви, свържете се с мен и нека да подписваме, няма какво сте легаем повече. Аз да не съм тук лигло. Айде, цак! Пуп! Пуп! Какво? Какво викате? Не ви чувам от слушалките. Не ви чувам просто от възклицанията на тази прекрасна публика, която е на крака отново втори гол. Днеска направо щупих врати, мрати. Качете, качете! Аре! Аре! Хеттрик, бейби! Роската ги ниже! Ниже както ниже му вече... Добре, няма че. Роска! Кой готин дей да си говориш сам? Роска! Аре, Роска! А, какво стане? Jay-Zero! Схвана му с задника, брат! Им така е.
О, не, Джейзиун се контузи. Суши. Аре. Мина, ле. Оп, оп. Пиле, аре бе. А, чакай малко. Тука пилето тя няма сила да се бори. Мравка пък. Фаул и дават също нея. Вие болни ли сте? Опа, кое ви... О, човек, то се кема, ти стана просто брилянтно. Ето, вижте, няма да е съвсем тотал футбол. Не го повторихте. Не го повторихте този красив гол. Как ще се контузи? Между другото, това нарочно е направено така. Да се контузи нашият прекрасен Джейзиньо. Пили! 5-2. Е така. Ай, хора. Що с пилето постоянно мога да правя нещо? Много ми е странно. Добре. Хора, втора победа поредна. Супер. Ставаме все по-добри и по-добри. Не знам колко ни е оверало на нашия дом. А, взимаме го! Защо, бля? Паркинг лот. Добре, взехме паркинга. Превзехме паркинга, вече отиваме към белия дом. Тъй, тъй сме близко. Росурпаторите. Супер хора. 9,8 оценка, втори хеттрик. Просто Джейзиньо трябва в момента да ми купува цветя. Знам, че иска да се натискаме. Не съм обаче обратен, тъй че малко ще е трудно. Окей, 1000 волта коинс. Това е невероятно. Това е невероятно. А защо нямаме trade points? А защо нямаме skill points? В смисъл, кога ще ги взимаме тези skill points? Нали дигнахме овера, обмислях, че... Не знам. Супер, мисля, че се получи много як епизод, хора. Загубихме, после победихме, после разбихме. А, да, ето. Така е трябвало да стане, да. Heard that pop from over there. Jay, what happened? Get the camera out of my face. О, хора, аз така като си скъсах минискуса или там частично скъсване. Така ми изчатка кръка. Направо беше отвратително. И болеш. Най-лошите, че болеш. It's all over the place. Dude, you need a doctor. Но не го, дето го вкарах Джейзиньо с главата, беше убиец. Направо ги унижих. Пилето на от... Той пилето на отсъка. Като видях само как се направи финта. Той ще... Тоест пък съм увлюбения. Бати песимиста. Какво искаш, Евара? Тя изчезва от отбора ни. А, ето две точки. Супер. Я, техника. Финес шот. Тука. Байсикъл кик. Воленте. Това не е лошо по принцип. Скил мувс. А, скил мувс да ми стане плюс... О, това го взимам. Плюс 3. Вече имаме финчета, тюно и 3. Супер. Много добре, хора. Окей, приключваме до тук. Надявам се да ви е било яко. Да ви е харесал този епизод. Оставяме нещата така както са си. Вече сме 70 оверал. И... Да. Аз това вече съм го направил, нали? Passing device. Или ще трябва да ги правя. Не, аз съм ги направил също. Добре. Окей, хора. Надявам се да ви изкъпва този клип. Ще се видим вече в следващият. И вече, деца вика... Продължаваме с историята, нямам абсолютно никакво търпение, защото много ме кефи, много ме кеф то мод. И така, до следващия път, хора, благодаря, че ме подкрепяте и знаете, бъдете здрави.